РСН представя най-трудните съперници на Светкавицата. Номер 5. Боби Суифт. Боби Суифт майсторски се промушва в последната обиколка. Как е времето там отзад, Боби? Внимавай в картинката, ей сега ще ти изтухам. Номер 4. Кал Уедърс. Ей, Кал, мигачът ти свети. О, не свети. Ей! Кал Уедърс печели някои състезания, но Светкавицата винаги се смее последен. Шанън и другите бяха страхотни за това. Ей, ей! Видо! Питстоп! Номер 3. Франческо Бернули. Скорост. Аз съм скорост. Нима, ти си скорост. Значи Франческо е три пъти скорост. Франческо е състезател. Пълен с его и самочувствие на пистата и извън нея. Само, че не така. Ще го видиш от тук, когато запали гумите. Сладурско, за всички участници ли има стикер? Не. Номер 2. Чик Хикс. Някои състезатели нямат задръжки. Чик Хикс е способен на какви ли не номера, за да си пробие. Оправи се с това, Макуин! О, каква страхотна катастрофа! И номер 1. Джаксън Сторм. Джаксън Сторм и състезателите от новото поколение са най-сериозните съперници на Светкавицата. Само да знаете какво удоволствие най-после да ви бия. О, благодаря. Видя или бия? Чухте ме добре. Нещо май го позасегнах. Очаквайте по Racing Sports Network.